Ох ли ще скъсам. Страшно, страшно, колко да е страшно? Там пречи машата, откъде минава? Право нагоре! Там подцепката и после надясно леко. Ти давай подцепката, ние ще кажем. Дай право нагоре. Ама кефти наляво, кефти надясно. Айде, не се извиняй, не се извиняй. Ту наляво, ту надясно, ту в едното прясно. Диди, ей там до коляното има една хубава стъпка, пробвай я. С десния крак. Глед този да фалай. Едно си чудна ескалатор. Не, сега. Ей, ще има една хубава стъпка лява. Така. Виж колко са яки. Видиш ли? Защото ти си лошица. Ай, дигай десния крак горе. Защото си криеш от туалетната хартия. Криеш и си в джоба. Аз тук ми... Какво имаш в този джоб сега? Ама чай са, ти тогава не ми беше дал, тук и вгледи ми вдърдиха. Браги ли! Сте отсполи. Накава ми, трябва да се пера. То веднъж годишно става това. Ти сега ще ме караш още началото година да си спера. Ай, сега почва трудно. Между другото, сега наистина почва трудното. Там горе не е трудно. Вляво отиди, вляво. От друга страна дадете му читане по вода. Лявото е, Диди, другото ляво. Шока от падането. Няма да има това да ми давай. Диди, ако са ти замръзнали ръчичките, имаш брат за тази работа. Ако не можеш във вратът, нали, на друго място. Тук малко ли да му? Тук е малко лигаво. Няма. Ако ти е студено, тук сме наклали огън след. Браво. А къде са мръвките? Кой носи мръвките? Снимай. Аз клипче правя. Така, браво. Това е. Видя ли как държи файфте? Ади стъпи там, бе. Пиде, Пробвай. Там където. Така. Изправяй на този крак. Изправи са. Изправяй на него смело и безотговорно. Кажете и здраво. Малко да бюкам там. Там няма, на бюкам. Подпри лявата ръка на флотчета вляво. Тя просто ти пада. Нямаш турбичка с магнези, не дай посягам. Ти така като водиш, така ли падаш, бе, момиче? Няма да ти дам въжето ми, ти ще го съсипеш. Ние си го пазим, ние не падаме навън. Да, аз ще го пазя въжето, не падам на него. Що го ползва ти изобщо? Как ли се бях сетила? Така дойде на място. Точно на място. Давай, Диди. Давай на трине. Хубаво на трине стъпи. Стъпи хубаво, де. Добре. Нищо е. Аз дам тук да се кекнеш. Много. Диди, ако паднеш, ще те опечеме. А трябваше да я обидиш. Стъпи на трине, бе, това е спадрила се едно. Не, Вярвай. няма как да трине там, няма как. Ай, толкова останалица е най-гадното. Как няма ти хареса, тогава ще колко хора? После ще се гледаш в интернет. Цялото го записвам. Не, надолу, давай, надолу. Сиреч токс. Да, тук нагоре ли? Напред и нагоре, бе. Вдясно има стъпки, Майя. Стъпи смело. Стъпи в дясно и в ляво имаш една хубава стъпка, голяма по-нагоре малко. За целия ръб може да стъпче. Да, там има един много як. Ама стъпи първо с десния да го вдигнеш малко. Десния. Десния, някъде... Заклини го там. там, перфектно.
Ай, сега вдигай на ръба. На ръба. Леви. Право получихме душевен оргазъм всички. Давай, дай да не ми изводиш маратонките. Айде да не съм с... Ето ви къде е пия, знаете, знаете пътя. Вече са го минавали, да? Вече аз ти показах пътя. Ти сега тук. Май, много ми Ей, хора. Вижте да ги... Аз казах по тениска, ти не ме слушаш, мене слушаш тук разни Общо помощ. приморните ви мечета. Все пак, тебе са ми много благодарни. Ще почерпиш. И благодаря и рози не пием, нали знаеш? А ти не го бях чувала, право. Мара, направо ти казвам. Джиджи, събличи се. Аз съм куките, яките мога да взема. Аз съм го чул и ние бомбони не пием. Да, бе, бомбони и рози, ама... Точно тя е бомбони не пия, ма и благодаря. Тя каза благодаря, да го вкараме. Да.